Всяка година на 10 декември Плевен отбелязва годишнина от освобождението си от турско робство. По традиция ритуалът започва с панихида пред Параклиса мавзолей Свети Георги Победоносец, издигнат в знак на признателност към загиналите за свободата руски, румънски и финландски войни и български опълченци. Церемонията започва с отдаване почет пред паметта на руския император Александър II и всички войни, участвали в боевете за освобождението на Плевен. На 10 декември 1877 година, след 3-месечна обсада, Плевен е освободен. На следващия ден в града пристига руският император Александър II. В къщата на плевенския търговец Иван Бацов той приема капитулиралия Осман Паша и в знак на уважение към способностите му на военачалник му връща сабята с думите: «Носете я със себе си и в плен». Освобождението на Плевен има изключително значение за изхода от войната. Ръцете на руското командване са развързани за бързо зимно настъпление по всички направления и около 100 000 руски и румънски войни са пренасочени към други фронтове. Почти месец след падането на Плевен е освободена София, а след това и Пловдив. В края на януари 1878 година руските войски влизат в Одрин. По-малко от 2 месеца след плевенската епопея е подписано примирието между Русия и Османската империя. Става факт и Сан-Стефанският мирен договор. На 10 декември 1977 година, по повод 100 годишнината от Плевенската епопея, е открита панорамата Плевенска епопея 1877 година. Изградена е в района на Скобелевия парк, непосредствено до редута Кован лък, където по време на третата атака от обсадата на Плевен се водят едни от най-тежките сражения. На 10 декември 1877 година 43-хилядната турска армия, обсадена в града, опитва да пробие блокадата и е разгромена след полудневен кръвопролитен бой. Край река Вит Осман Паша предава сабята си на генерал Ганецки. Това е решаващият момент за освобождението на България. На 22 май 2018 година в зала Арена Армеец София се състоя големия благотворителен концерт «Ние обичаме България» в подкрепа на плевенската панорама. Славка Калчева, Поли Паскова и Веселин Маринов са имената от музикална компания Пайнер, които се включиха в инициативата напълно безвъзмездно. Инициативата дава финансова помощ за реставрация и поддръжка на значими паметници на културата, част от 100-те национални туристически обекта на България. Всички средства, събрани от продадените билети за благотворителния концерт, бяха дарени на панорама Плевенска епопея 1877 година и използвани за реставрация и консервация на художественото платно в впечатляващата зала панорама в музея. Аз съм голяма родолюбка и винаги бих застанала зад нещо такова, за да запазим българските светини, българските паметници,
на културата, на каквото щеш, всичко българско, за да го предадем на следващите поколения, те да го да знаят историята, да познават историята на България и това нещо така да им дава по-голямо самочувствие. Аз мисля, че това им дава самочувствие, както на мен. Преди няколко дни бях там и видях, че наистина има нужда от средства за поддръжка. Видях също време колко е красива и колко гордост носи на всеки един от нас, когато отиде и се срещне очи в очи с историята. Каузата е много благородна, защото един народ като българския, който има хилядолетна история и култура, който има древна история, задължително трябва да опази своята родова памет, като запази и съхрани своите исторически обекти, за да може да предадем на децата си истината за нашето богато историческо минало. Едно си луд...